Какво представляват авторските права? Биват ли нарушавани? Можем ли да ги защитим? Как и какви са механизмите? За това ще говорим днес с Брайан Златев, съместник-председател на Клуб Юрист, който отново е гост в студиото на Радио Русе. Здравей и добре дошъл! Здравейте! В началото нека разясним за нашите слушатели същността на авторското право. Всъщност авторското право представлява институт на правото, част от правото на интелектуална собственост на гражданското право. То представлява система от правни норми, които уреждат, регулират и защитават отношенията, възникнали при или по повод създаването и използването на научни, литературни, художествени и други произведения, продукт на интелектуална собственост и труд. В тези смисъл пък авторското право представлява правото на автора върху произведението му. Имаме ли такъв закон и какво гласи той? Да, имаме такъв закон. Основният закон в Република България, който урежда, регулира и защитава авторските права, това е Закона за авторското право и сродните му права, който е в сила от 1993 година и е претърпял множествено законодателни промени. Съгласно член 3 от закона се дава определение за кои произведения са обект на авторско право. Алинея 1 от същия член пък гласи и съдържа легалната дефиниция на понятието обект на авторско право. Законът гласи, че това са произведения на литературата, изкуството или науката, които са резултат от творческа дейност и са изразени по какъвто и да е начин и в каквато и да е обективна форма. Член 4 пък от закона урежда кои не са обекти на авторско право. Това са нормативните и индивидуални актове на държавни органи за управление, както и официалните им преводи, идеи и концепции не са обекти на авторско право, фолклорни творби, новини, факти, сведения и данни също не са обекти съгласно закона за авторско право. Интересен въпрос е всъщност как възниква самото авторско право върху дадено произведение. Отговора на този въпрос трябва да потърсим в член 2 от закона, който гласи, че авторското право върху произведения на литературата, изкуството и науката възникват за автора с създаването на произведението. От момента, в който автор е създал своето произведение, той вече има авторско право върху него. Какъв е механизма обаче, с който можем да защитим нашите авторски права, ако те бъдат нарушени? Добре, представете си, че търсите информация в интернет пространството и попадате на материали, дали са снимки, статии, музика или други, които вие лично сте изготвили. Казва се обаче, че без ваше разрешение, без вие да знаете, някой е решил да ви използва произведението за лични облаги, поставяйки името си под него. Въпросът е какво правим от този момент нататък. Първо, вие можете да подадете сигнал за злоупотреба на авторското ви право до дирекция авторско право и сродните му права. Това е към Министерството на културата, която да извърши проверка за установяване на нарушението. И как се наказва виновникът в тези случаи? Как се наказва? След констатиране на нарушението, нарушителя следва да му бъде съставен акт. Именно с този акт се налага и по-късно наказателното постановление. Втория начин, по който вие може да накажете виновника, вие можете да предявите граждански иск за обезщетение срещу лицето, злоупотребило с авторските ви права. Обезщетението ви се дължи за всички вреди, които са пряка и непосредствена последица от нарушението. Искът се подава до окръжния съд, понеже той е компетентният орган да разглежда такъв вид дела. Аз ти благодаря за този разговор, защото темата, на която събеседвахме днес с теб, а именно темата за авторските права, е много интересна и се надявам, че сме били полезни на нашите слушатели. Брайан Златев от Клуб Юрист, гост в студиото на Радио Русе.